Толкова невероятен, че не смеем да го изследваме. Не е в космоса. Не е на Земята, а дълбоко в нея. Ние мислим, че ходим по твърда земя. Но ако погледнем под повърхността, ще открием друг свят. Пълен със странни същества, които живеят под земята. Ще видим как се образува златото. Ще усетим топлината на 1200 градуса във вулкан. Ще открием диаманти, заровени на 240 км. И вихрушки от течно желязо. И на 6000 км навътре в земята ще стигнем до сърцевината й, до ядрото на земята. Земята може да ни унищожи. Огромната енергия под повърхността може да избухне по всяко време и да доведе ада. Под краката ни се намира най-големият ни враг. И най-големият ни съюзник. Изграждаме цивилизация с вещества от вътрешността на Земята. Нейната история е и наша. Ще влезем през тази мина в Централна Америка. „15 метра. 45 метра. 70 метра под царевичните полета на Илинойс. Светлина, живот, всичко познато и безопасно остава зад нас. Отпред има само тъмнина и непознати места. Това не е обикновена мина. Сухи листа и растения покриват тавана. Тук някога е имало гора. Сега всичко е от камък, погребано под земята. Трябва да се върнем в миналото, за да разберем какво се е случило. Преди 300 милиона години тук е имало гъста джунгла. Огромни дървета достигали височина от 30 метра. Земята потъва след земетресение. И гората става езеро. Кал обгръща дърветата като мухи в кехлибар. След милиони години кълта се превръща в камък. Той притиска растенията, все едно са изсушени в книга.
топлината от ядрото и гниенето са опекли растенията. Остава само въглерод. Стотици милиони години излагане на налягане и топлина превръщат гората в огромна вкаменелост от въглерод. Гората е на 70 метра под земята. Напред има само хиляди километри и трилиони тонове твърда скала. Трябва да пробием земната кора. Да преминем през километрите скали, обвили планетата. Кората е с дебелина от 5 км до 70 км. Голяма част от кората е твърда. На 240 метра под пустинята на Ню Мексико. Естествен тунел. Долу има нещо. Прилепи. Стотици хиляди. И още нещо. Насекоми албиноси, които живеят в пълен мрак. Без светлина те не се нуждаят от очи. Без слънце нямат нужда от окраска. В тази пещера има видове, които не се срещат другаде. Ние сме нашественици в чужд свят. Но не можем да се върнем. А зад ъгъла има дупка, достатъчно широка, за да побере самолетоносач. Това са пещерите Карлсбад в Ню Мексико. Камерата е висока 25 етажа и е над 500 метра широка.
На милиони километри намираме вкаменелост. Ръкообразно. Това значи, че пещерите на 240 метра дълбочина, стотици километри далеч от вода, някога са били океан. Преди 280 милиона години. На мястото на пещерите Карлсбад. Наутилусът е плувал в тропическия океан. Той и другите същества са измрели. В продължение на милиони години скелетът се е пълнел с кал. Богатата на калцит черупка се превърнала в варовик. Тук има милиони вкаменелости на наутилуси. Всички те образуват слой варовик, дебел над 600 метра и дълъг стотици километри. Океанът се отдръпнал и се изпарил. Наутилусите били погребани. Повърхността се пропила от дъжда. Смесила се с солената вода, богата на сероводород, и разяла варовика. В течение на милиони години водата си пробивала път. Така се създала мрежа тунели и кухини. Водата в пещерата се изпарила и останали само малки кристали калцит. Малко по малко калцитът се натрупвал. Прераснал в сталактити и сталагмити. Сега знаем, че те са изградени от мъртви морски животни. Смачкани и разтворени в гигантски колони. Колони, формирани от сталактити и сталагмити. Чупливи, като кухи сламки. Нужни са стотици години за появата на едва 2 сантиметра от тези кухи колони от калцит. Бихме могли да останем тук завинаги
и да се любуваме на пещерите. Но ще продължим към ядрото. Намираме се на 300 метра навътре в земните недра. Под Южна Калифорния. Тук скалите са разбити на парчета. Наоколо има чакъл. Разчистваме парчетата. Намираме се на границата, където се сблъскват две от плочите на земната кора. Границата е дълга стотици километри. Това е разломът Сан Андреас. Изглежда спокойно. Прекалено спокойно. С времето всичко се променя. Земните слоеве се задвижват от топлината на вътрешността на планетата и са в непрестанно движение. Отляво е северноамериканската плоча. Тя се движи на югоизток с 2 см и половина на година. Отдясно Тихоокеанската плоча се движи на северозапад. Но не се движат плавно. Плочите се заклещват в разлома. Ако забавим времето, ще видим нащърбени камъни, които се блъскат. Скалата не може да помръдне стотици години и се изкривява. Има напрежение. Нещо ще се случи. Земетресение. Енергийни вълни излизат навън. И си пробиват път през километри твърда скала. Със скорост 12 800 км в час. Отново на повърхността. Това е Южна Калифорния. Разкъсвана съвсем бавно. Земетресението ни подсеща, че под земята се крият страшни сили. Гмуркаме се под кората. – 60 метра надолу. 180 метра.
275 метра. Почти като да отидеш на друга планета. По-малко от километър под Земята. На 300 метра под пустинята Чиуауа има пещера от кристали. Някои са големи, колкото автобус. Меки са, но режат като бръснач. Пещерата е очарователна, но и опасна. При температура 50 градуса по Целзий и 100% влажност потта не се изпарява и тялото не отделя топлина. Влажният въздух влиза в дробовете и нагрява клетките. Дори да е с костюм и респиратор, човек ще се удави за 20 минути. Преди 20 милиона години. На това място е имало вода. Било е горещо. Близо 500 градуса. Горещите скали, идващи от недрата на Земята, затопляли водата. С времето скалите се охладили, а водата станала студена. Преди 250 хиляди години достигнала 58 градуса. Била предизвикана химическа реакция. Разтвореният във водата гипс се натрупал и образувал кристална гора. На повърхността прецитаните първа напускали Африка. Ледниковият период преминал. Цивилизациите се променяли, а кристалите растели необезпокоявани. Четвърт милион години по-късно, в търсене на сребро, миньорите открили едно от чудесата на света. – 365 метра. – 460 метра под земната кора. Тук има пластове скали, всеки със своята история. Мраморът се състои от древни морски животни, затоплени, компресирани и отново затоплени. Тези пластове са част от историята ни. Състоят се от прах, кал и растения, дори животни. Тук са от милиони години. Пясъчникът е изграден от останките на някогашна пустиня. Вятърът и водата разместват веществата и така се натрупват нови пластове. Те се наслагват един над друг и долните се превръщат в скали.
Базалтът. Някогашен вулкан, разрушен от ветровете и дъжда. Този слой е различен. По-тънък е и изглежда, че продължава безкрайно. Съдържа елемента иридий. Той се среща рядко на Земята, но е изобилен в космоса. На почти 600 метра под Земята има пласт космическа скала. На 550 метра под Денвър, Колорадо, откриваме пласт извънземна скала. Някога скалата е била на повърхността. Денвър е бил покрит с космически прах. Звучи фантастично. Но истината е дори по-странна. Преди 65 милиона години астероид, по-голям от целия град Денвър, удря Земята, планетата на динозаврите, на непобедимия тиранозавър. Той бил тежък като слон, с челюсти дълги над 1 метър, създадени за чупене на кости. И никой не го преследвал. Нищо не можело да го прогони. Но на 2400 км на юг назрявала буря. Астероидът ударил мексиканския полуостров Юкатан. И освободил енергия, равна на 100 милиона атомни бомби. В точката на съприкосновение температурата достигнала 20 000 градуса по Целзий. Достатъчно, за да изпари земната кора. Както и всичко живо в радиус от 500 км. И самия астероид. От удара всичко се превърнало в облак прах. Облакът не може да преодолее гравитацията и задушава цялата планета. Едно локално бедствие се превръща в огромна катастрофа. В Северна Америка цели месеци царяла тъмна нощ. Без светлина. Растенията изчезнали. Тревопасните измрели от глад. Хищниците загинали. Дори най-силният вид на планетата, динозаврите, умрели. Този тънък слой скала, разположен на 550 метра дълбочина, е древен убиец. Преди 65 милиона години той убил динозаврите и унищожил 75% от живота на Земята. Това е не просто пътуване до ядрото. То е пътешествие в миналото.
пласт червени скали, пълни с ръжда. Как попадат на 600 метра под Мичиган милиони тонове ръжда? Преди 3,5 милиарда години тук имало плитководно море. В него живеела ранна форма на живот. Колонии бактерии на име строматолити. Бактериите магически превръщали светлината в храна и произвеждали газ – кислород. Кислородът променил живота на Земята. Въздухът можел да се вдишва. Остатъците желязо се разтворили в океана, като ръжда. Паднали на дъното и образували пластове, богати на желязо. Днес добиваме тези скали, извличаме желязото и произвеждаме коли, самолети, мостове, небостъргачи. Този слой поддържа цивилизацията. На близо 2 километра дълбочина има минна шахта. Намираме се на 3 км и 900 метра под Южна Африка, в най-дълбоката мина на света. Никой не е стигал по-дълбоко. Достигнахме границата на човешките възможности. Високата температура прави невъзможно пътуването навътре. Скалата е гореща поне 60 градуса и може да изгори кожата на пръстите ни. 4 километра скала тежат и всичко може да се срути. Но рискът си заслужава. Скалите са впечатляващи и крият нещо невероятно. Преди 2,8 милиарда години горещата вода, затворена в земята, напукала скалата. Тя освободила микроскопични минерални частици. Те образували кварц, а в него имало злато. Истинска алхимия. Златото очарова хората от векове. То не потъмнява, не се обезцветява, нито се труши. Ковко е. От 28 грама злато може да се изкове лист от 90 квадратни метра.
И освен всичко друго, е красиво. Всеки грам злато, дори този на халката ви, се е формирал преди милиарди години, далеч от Земята, на експлодираща звезда. Супернова. Силният взрив споил атомите в злато. Микроскопичните частици се разпръснали в космоса и се смесили с камъни и прах, като изградили Земята. Днес копаем на 4 километра в земните недра, за да добиваме злато. В тази мина златото е в скалите. От 1 тон скала се добива бучка злато. Но в тези процепи се крие нещо. Дребни и мистериозни организми. Микроби. Най-дълбокото място, където е открит живот. Няма слънце, няма въздух, няма хранителни вещества. Микробите ядат скали. И не са сами. Тези чудовища са червеи. Наречени са дяволски червеи. Никое друго животно не може да оцелее толкова надълбоко. Тук е царството на организми, които са по-големи и по-сложни, отколкото си мислим. Това са може би половината от обитателите на земната кора. – 3,9 километра под повърхността. Кората е като пещерата на Аладин, пълна с съкровища и изненади. Малки парчета минерали са се натрупвали в продължение на стотици хиляди години. И станало нещо изключително. Случаен бурен процес въвел ред. Един атом силиций се слял с 4 атома кислород и образувал сложна мрежа от шестоъгълни призми. Така се образувал кварцът. Един от най-разпространените минерали. Влажният пясък и стъклото, дори мрежите на мобилните телефони са направени от кварц. Този кварц е лилав заради примесите желязо. Това е аметист. Сапфири.
изумруди. Нужни са милиони години излагане на вятър, дъжд и движение на тектоничните плочи, за да излязат на повърхността. Тонове камъни остават заровени надълбоко. Почти на 4 километра дълбочина сме. Човекът е бил в космоса. Бил е в най-дълбоката точка на океана, но никога не е преминавал тази точка. Време е да видим непознатото. Никой човек не е бил толкова надълбоко. 4 километра подземната кора, под Мексиканския залив. Наоколо има пласт скала, широк стотици километри и дебел километър и половина. Това е сол. Трилиони тонове сол. С нея посипваме пътищата, подправяме храната. Солта е жизнено важна. Но как ли се е озовала под океана? Преди 160 милиона години. Между Тексас и Юкатан се простирал воден басейн. Бил под морското ниво. И водата била гореща. От него излизали солени извори. Водата се изпарявала бързо и солта се отлагала. За 2 милиона години слоят сол нараснал. Отново сме в началото. При пласт сол на 4 километра под дъното на Мексиканския залив. На 5 километра и половина дълбочина, запечатан под солта, се намира пласт порест пясъчник, пълен с гъста черна течност. Нефт. Това е най-големият подарък на Земята. По-хубав от въглищата, скъпоценните камъни и златото. Нефтът владее живота ни, както никое друго изкопаемо. Успяваме да запалим колата си благодарение на събития, случили се преди цели 155 милиона години. 5 милиона години след образуването на соленото езеро, тук имало море. В него живеели трилиони микроскопични растения и бактерии, а именно планктон. Планктонът е най-малкият обитател на морето. С него се хранят големите. Това чудовище с големина 25 метра е най-едрата риба, живяла някога. Планктонът е малък, но компенсира с количество.
Плитките морета, обилната светлина и хранителните вещества подпомагат развитието на планктона. Мъртвият планктон се отлага в пласт органична тиня на дъното на океана. С времето кълта, утайката и пясъкът се натрупват върху планктона, притискат го и го затоплят. Получават се черни шисти. Шистите се загряват в продължение на милиони години и мъртвия планктон се превръща в течност. Течността е богата на водород и въглерод. Веществото съдържа повече енергия от останалите. Това е суров нефт. Гориво от вкаменелости. Порестият пясъчник попива нефта като гъба, а солта го запечатва в скалата. Така той остава заклещен. Докато не бива открит на 3,5 км под дъното на Мексиканския залив. Нефтът във всички платформи в Сибир и Средния изток се е образувал по този начин. Той е плод на едно изключително пътуване. Пътуване започнало с праисторическия планктон и достигнало до бензина в колата ни. Изминали сме 5,5 км от всичките 6400 км до земното ядро. Историята на земната кора е и наша история. Нефт, въглища, желязо, сол, злато. Те ни показват на какво се крепи цивилизацията ни. Намираме се дълбоко под Тихия океан. Под плоча, простираща се от западния бряг на Америка до Австралия и Азия. Направена е от плътна скала. Но тук има нещо. Гореща течна скала. Точно на 6,4 км под земната кора, под Тихия океан. Топлината на Земята избутва нагоре магма. Така тя преминава в океана. Разтопената скала се охлажда и формира подводна верига. Това е най-младото парче земя. Новосъздадена кора. Старото отстъпва на новото. Но Земята не става по-голяма. Къде отива старата кора? Ще разберем
само ако я проследим. Отиваме на запад с по 10 см на година. С тази скорост, след 170 милиона години, ще проследим кората през Тихия океан. Да превъртим напред. Движим се по Тихоокеанската плоча към Азия. Кората слиза надолу в бездната. Това трябва да е Марианската падина, най-дълбокото място на Земята. На ръба на падината сме, на 5 км под морското равнище, далеч от слънчевите лъчи. Морски дявол. Той е като светулка. Произвежда светлина. Като я включва и изключва, дебне плячката си. Шест километра и половина надолу в бездната. Осем километра. Стигаме дъното. Но падината продължава по-надълбоко. Единайсет километра под морското равнище. Най-ниската точка на планетата. Бездната Чаленджър. По-надълбоко, отколкото е висок Еверест. Тук налягането е поне 1000 пъти по-високо, отколкото на повърхността. Бихме се смачкали като стара кола, докато в телата ни не остане въздух. Падината е мястото, където Тихоокеанската плоча среща Филипинската плоча. Тихоокеанската плоча е пропита с вода. Скалите са се формирали преди милиони години под натиска на океана. Плочата е плътна. На бърза скорост виждаме как влиза под по-леката Филипинска плоча. Там отива Старата кора. Тук, на 11 км под Тихия океан, Земята поглъща Старата кора. Нашата планета се самоизяжда. Продължаваме навътре. Ако скалите бяха прозрачни, щяхме да видим разтопената скала, която се повдига към повърхността.
Тя не е така плътна, като твърдата. Температурата се покачва. И покачва. Това е истински ад. Намираме се в широка дупка, пълна с милиарди литри разтопена скала. Налягането е непоносимо. То кара газовете и водата да напуснат магмата, и то бързо. Блъскат се в кората. И така изригва вулкан. Страховит, но и красив. Паметник на силата, заключена под земята. Сила, която може да стопи скала, като я загрее до 1000 градуса. Към небето летят бомби от лава с размерите на автобуси. Надолу падат на горещена пепел и скали със скорост 240 км в час. Пепелта би изпълнила дробовете ни и би ги изгорила. Бихме се задушили. Токсичните горещи газове биха обгорили кожата ни. Светът под земята може да изстреля тонове газ и скала в атмосферата. Така се образува киселинен дъжд, който блокира Слънцето за месеци, дори години. Всичко заради един вулкан. Има над 600 активни вулкана по света. 3/4 от тях се намират около Тихия океан. Тези вулкани ограждат мястото, където Тихоокеанската плоча потъва под континенталната. Всичко е свързано. Плочите, разлома Сан Андреас, подводните скали, земетресенията, вулканите. Всичко е част от унищожението и обновяването на планетата. Една група вулкани е различна. На 1000 километри от останалите вулкани в Тихия океан се намира островната група Хаваи. Хаваите са по средата на плочата. Далеч са от пукнатините в кората. Островите не би трябвало да съществуват. Това е големият остров. Тук се намира активният вулкан Килауеа. Той изригва през серия от пукнатини и бълва 500 000 кубични метра лава всеки ден. Цяла магистрала. Тя изтива и образува земя.
Може би така са се образували континентите. Разтопената скала стига до океана и създава планини, острови и континенти. Но откъде идва тази лава? На 3 километра под Хаваите има огромна дупка, която захранва вулканите. В нея има магма, която достига до кората и стига до пласт скала, който разделя кората от ядрото. Нарича се мантия. Мантията е дебела 2900 км и е 84% от масата на Земята. Никой не е виждал мантията до сега. – 16 км под Хавай. Пробихме кората и сме в мантията. Не очаквахме това. Не е течна и не е гореща. Скалата е твърда, но се движи. Температурата е 1000 градуса. Налягането е 25 000 пъти по-високо от това на повърхността и предпазва скалата от топене. Няма пластове, няма пукнатини. За да стигнем до ядрото, трябва да погледнем в скалата. Погледната отдолу, кората изглежда странно. Има върхове, бръзди, равнини. Като паралелна вселена вътре в планетата. Обърнат и изопачен образ на външния свят. Докато пътуваме на запад, кората слиза надолу към мантията. 20 км, 30 км. Над нас са Хималаите. А отдолу кората навлиза в мантията. Еверест е висок 8848 метра. Планината сигурно стига на 6 пъти по-голяма дълбочина. Близо 70 км под върха. По-голямата част от нея притиска мантията и не се вижда. Повече няма да говорим за нещата на повърхността. Време е да напуснем кората и да достигнем мантията. Да влезем в дебрите на планетата.
На 70 км дълбочина в земната мантия е зловещо спокойно. Но скалите се движат. Пълзят с 12 см на година. Движат се заради топлината. Ядрото затопля скалите и създава конвекционни течения, като в тиган с вряща вода. Теченията отблъскват мантията от ядрото по посока на кората. Заради тях мантията се движи под кората. И докато тя се мърда, влачи кората след себе си. Чудим се как се движат тектоничните плочи. Какво предизвиква земетресенията и вулканичната активност? Какво създава и мести континентите? Ето го и отговорът. Силни конвекционни течения. С отдалечаването от ядрото, скалите изтиват. Студените плътни скали потъват надолу. След като потънат, те биват затоплени отново и започват да се издигат, за да изтинат. Този цикъл описва планетата ни. Така Земята остава активна. Това е нейният двигател. Захранва се с гориво от много дълбоко. На 240 км дълбочина ни очаква изненада. Прозрачни, твърди кристали. Диамантите, които виждаме на бижутата, са се появили тук долу. Скалите тук са богати на въглерод. От него са изградени въглищата и графита на моливите. При 1600 градуса и налягане от 50 000 км на квадратен сантиметър, атомите на въглерода се сплескват в много по-сбита атомна решетка. Твърдият и изключително ценен камък се образува за 3 милиарда години. Естествените диаманти се появяват много надълбоко, при високи температура и налягане. Хората не могат да оцелеят тук. Не могат да копаят толкова надълбоко. Тогава как се добиват диамантите? Преди 30 милиона години. Газът, затворен в мантията, се разширява. Като раздрусана бутилка шампанско. Диамантите и скалите от мантията се изстрелват към кората.
Всеки един от намерените диаманти се е образувал при висока температура и налягане и е достигнал до повърхността заради изригвания. Последното било преди 30 милиона години. Много камъни остават недостижими. – 320 километра. 500 километра под повърхността. Километри гореща зелена скала. Ако скалите бяха прозрачни, щяхме да забележим друга дебела скала. Широка стотици километри. Инфрачервен лазер показва, че скалата е по-студена от останалите. Това е така, защото е пропита с вода. Морска вода. Мислехме, че сме видели всичко странно. Но в земната мантия има и морска вода. Колкото повече пътуваме, толкова по-странно става. – 500 километра под земята. Скалата е пропита от вода. Обяснението е само едно. Този пласт формира земната кора. При пъхането на една плоча под друга, водата прониква навътре. Това е древната кора. Отдолу има и нашественици от друга ера. След милиони години повърхността може да пропадне до тук. Нашият свят изобщо не е постоянен. – 660 километра. Скалите се трупат. Лавина под земята. Ужасяващо. С течение на милиони години, трилиони тонове скали потъват в мантията. По-студените скали потъват и избутват на горещените. Ако забързаме времето, виждаме как скалите се издигат като восък в лава лампа. Пробиват си път през мантията. Стават по-меки и течни. Колона горещи скали. Широки 1000 километра и високи 600. Колоната е достатъчно голяма, за да формира вулкан на повърхността. Под
този начин са се образували Хаваите. Вулканичните острови са върха на гореща скала под мантията. Продължаваме навътре към ядрото. Не ни остава друго, освен да се гмурнем отново при горещите скали. Двеста километра. 600 километра. 1000 километра. 1500 километра под земята. На половината път до ядрото сме. Пропътувахме през земната кора до дебрите на мантията. Скалите стават по-меки и лепкави. Става по-горещо. 2000 километра надолу. 2300 километра. Приближаваме се до сърцето на Земята. Три 3000 километра надолу. Това е. Това е силата, която извайва континентите, задвижва вулканите и земетресенията. Оста, около която се върти планетата. Центърът на лабиринта. Време е да влезем в ядрото. Пристигнахме. Това е земното ядро. Направено е от разтопено желязо и никел, нажежени до жълто. И е по-голямо от Луната. Всичко на Земята съществува заради ядрото. Топлината, която предизвиква земетресенията и захранва вулканите, която поддържа континентите в движение и дава живот, идва от тук. Сякаш вали сняг. Но нагоре. С намаляването на налягането между кората и мантията, от течния метал на ядрото излизат примеси. Приличат на мехурчета в бутилка сода. Охладените кристализирани минерали се превръщат в неравности по мантията. Намираме се във външната част. Ядрото е по-сложно, по-красиво и по-опасно, отколкото си мислим. Вихрушка от течен метал. Дузини вихрушки, всяка с височина 1000 километри,
и десетки километри ширина. Спиралата на теченията стига до външния ръб и се връща обратно към центъра със скорост от 10 км на година. За нас е бавно, но за геолозите е ужасно бързо. Умножете скоростта по 50 000 и нещата изглеждат плашещи. Тук е 4000 градуса. Образуват се струи горещ метал. Струите се завихрят заради въртенето на Земята. Спираловидните струи превръщат ядрото в гигантски електромагнит. Толкова е огромен, че създаденото магнитно поле се простира отвъд ядрото, отвъд мантията и кората, чак до космоса. И създава магнитен щит около планетата. Щит, който я предпазва от смъртоносния слънчев вятър. Без електромагнитните вихрушки, повърхността на Земята би била мъртва като пустиня. Това е перфектната буря. Случайна комбинация от движение и топлина, която ни предпазва. Топлината на ядрото е по-страшна от всичко, което познаваме. Виждаме я, чувстваме я, но не знаем защо ядрото е топло. Какво го загрява? Отговорът се намира в миналото, преди появата на Земята. Преди 4,5 милиарда години скали обикаляли новороденото Слънце. При сблъсъка им се отделила топлинна енергия. Част от нея се разнесла в космоса. Малка частица останала в светеща топка камък. Топката се превърнала в планета, а с увеличаването на гравитацията тя придърпала твърди елементи към себе си. Те потънали в нея и от триенето се образувала топлина. Нестабилните радиоактивни вещества уран, калий и торий се разпаднали и отделили още топлина. Четири милиона и половина години по-късно ядрото е обвито с пластове скала, покрито от кора и е все още топло. Тази топлина е неговият подарък.
Всичко красиво и променливо в живота ни съществува заради ядрото. Нашето пътуване обаче не е приключило. Време е да проникнем в светилището на планетата, да копаем през желязото до вътрешното ядро. Налягането тук е толкова голямо, че би ни смазало, докато от тялото ни не остане само въглерод за един диамант. Пропътувахме 6400 км и достигнахме до същинския център на Земята. По пътя се сблъскахме с две сили – топлина и налягане. Тук е връхната им точка – нулевото ниво. Това е най-топлото място на планетата. По-топло от повърхността на Слънцето. Налягането тук е 3,5 милиона пъти по-високо от това на повърхността. Не знаем от какво е изградено вътрешното ядро. Нито колко бързо расте, нито кога се е появило, нито какво прави. То е като научна черна дупка в сърцето на Земята. Тук науката отстъпва пред спекулацията. От непознатото ядро произхождат неща, които правят възможен нашия свят. Магнетизмът, който ни предпазва от Слънцето и поддържа живота. Теченията, които задвижват плочите. Впечатляващите скъпоценни камъни, които задействат технологиите. Златото. Нефтът. Въглищата. Суровите вещества, които движат цивилизацията. Вулканите, континентите, нашата променлива, жива планета. Самият живот. Всичко ценно. Всичко, което прави планетата ни необикновена. Всичко, което виждаме, дължи съществуването си на едно невидимо нещо – ядрото. Невидимо, но все пак познато. Преводач Яна Накова. Филма озвучи Момчил Степанов. Тон режисьор Александър Тодоров. Режисьор на дублажа Милена Манчева. Студио Медиа Линк.